И така, честит празник още веднъж. 9 май е денят на Европа. Елена Поптодорова, дългогодишен посланник на България в Съединените американски щати и вицепрезидент на Атлантическия клуб е тук при мен. Заедно с Любомир Кючуков, бив заместник министър на външните работи. Здравейте и на вас, господин Кючуков. Честит празник. Добро утро. Честит празник и на вас. Честит да бъде. Как сте? Какво си мислите днес? Аз лично си мисля, че така както съм малко насочена в една посока поради последните ми занимания в дипломацията, така преди тях беше един период на подготовка за членство в Европейския съюз и в Народното събрание, и в Външно министерство. И буди едни хубави спомени за възторга, за усилията, които се полагаха и крайна сметка и успеха им. А истината е, че дори от Вашингтон ангажирахме, на времето това беше Кондолиза Райс, държавен секретар, за допълнителна подкрепа, насърчение, така да кажем, за членството на България в Европейския съюз. Така че мисля сме много съпричастни към днешния ден. Господин Кичуков? Спомените са добри, настоящето е проблемно. Така ли? Да. Така. В контекста на европейските избори или на общо геополитиката, която наблюдаваме? И едното и другото. И в отгледна точка на европейските избори, и от гледна точка на геополитическата ситуация. Има ли изобщо повод да говорим за това Европа или извън Европа? Имам предвид европейското семейство като съюз. Макрон, мисля, че Макрон беше най-кратък и тревожно предупредителен. Той каза, Европейския съюз е смъртен. Което вече настройва мисленето в друга посока, как да постигнем дълголетието му. А друго говорихме и с вас сме го говорили след началото на войната, че се наблюдаваше една консолидация точно на Европейския съюз. Това е така. Това е точно така и тази консолидация ще бъде основният тест на сегашните избори. Аз си мисля, че свикнали сме да казваме колко всички избори, всеки едни избори са по нещо различни, по нещо уникални и вероятно е така. Но си мисля, че тези сегашните в снишно си приличат с тези от 2019-та, например. И смятам, че те ще бъдат в голяма степен прага, от който ще се предопредели бъдещето на Европейския съюз, точно в светлината на това предупредително изречение на Макрон. Защото в 2019-та, да речем, имаше около 50% участие на господавателите на тези 340 милиона в изборите. Сега се оценява по предварителни прогнози, поне това да бъде 70%. Само, че тия 20%, кои ще бъдат, това си мислех като четях тая прогноза тази сутрин. Къде ще отидат? И към момента тревогата е, че те ще отидат по-скоро в крайно дясно, отколкото центристки или по отношение на ЕНП или на социалисти и демократи. И това вече ще предопределя оттам насетне как ще се утвърди Европейския съюз. На първо място, според мен, като институции, защото там е заровена голяма част от проблема. Добре, господин Кичуков, оптимист ли сте вие? Аз ще си позволя да споделя личното ми мнение с оглед на геополитиката, напрежението, ескалацията, войната в Украйна. Струва ми се, че този път тези избори би следвало да спечелят по-голям интерес от страна на избирателя като важност и смисъл да отидат хората и да пуснат своя глас в урната. Аз също смятам, че ще има по-голяма избирателна активност. Това са общите очаквания. И също съм съгласен с това, че тези избори ще бъдат по-различни от 2019, въпреки че и тогава се очакваше дясна вълна. Дясна вълна, която се случи известно нарастване на тия гласове, но това не беше вълната, която се очакваше. Мисля, че този път ситуацията е много по-различна. И тя е свързана преди всичко с това, че вече полето на политическото противоборство е коренно различно от това, което беше тогава. Сега вече това не е идеологическото противопоставяне ляво-дясно в Европа. Сега противопоставянето е друго. То е геополитическо срещу национално. И точно тук, между център-лявото и център-дясното, изчезна разликата. Те се явяват на практика еднотипни по отношение на геополитическите подходи. И тук алтернативата се търси в екстремите. И защо отиват именно към дясната екстрема, а не към лявата? Отговора е именно в това, защото избирателите виждат решение на проблемите в
с погледа назад към националното, към затварянето на нациите. От тази гледна точка, това е свързано с войната в Украина, но то е свързано с резултатите от войната в Украина. Защото тези политически формации, те не са антивоенни, те не са и проруски. Те обаче виждат войната, продължаването на войната в Украина като ущърб на развитие на националните държави, на укрепване на националното, на хабене на национален ресурс за една война, която те не виждат, като не припознават като своя. И това е основната разлика, според мен, в тези избори от всички останали преди това. И тук изниква въпроса не просто да констатираме, а да потърсим причината, защо това ще се случи, не просто дали ще се случи. Къде са тези пробойни? Разбира се, продължете, ако има какво да добавите към господин Кючуков, но да кажа и моя въпрос. Къде са тези проблеми, които или грешни стъпки, които Европейския съюз направи до момента, които сега на практика ще активират тази дясна вълна, за която заговорихте? Вижте, в основа на всичко, според мен, това е наистина агресията на Русия срещу Украина. До степен такава, че тя наистина се отрази пряко и върху Европейския съюз като единение, като общност и национално, поради решенията, които трябваше да бъдат взимани и изпълнявани. Но това подсказва едно много дълго пренебрегване на необходимостите на Европейския съюз от наистина геополитическа роля. По-удобно, по-лесно, по-някак защитено беше избраното поведение на Европейския съюз, начина на живот на Европейския съюз като основно икономическа общност, която се развива винаги възходящо, която осигурява благоденствие, спокойствие, добър живот на гражданите си. И това пренебрегване на едни рискове, които никога не са отпадали и няма и да отпаднат, това е реалистичната преценка поне, доведоха до едно много силно забавяне, много дълго отлагане на решения, които трябваше да бъдат взети по-рано. Аз смятам, че този опит да не се види бъдещата заплаха от 2014 насам доведе до 8 години, в които имаше илюзиите, че би могло да се търси едно хомогенно съвместно съществуване с държава, с режим, която вижда по различен начин и своята роля в света и отношенията си с тъй наречения Запад. Смятам, че тези пропуснати 8 години сега стрелят обратно. Сега се връщат с едни закъснели решения. И нямам предвид непременно помощта за Украина. Аз съм съгласна, че това е тази конюнктура, която ще има завършек. Той няма да е сигурно много щастлив, но ще има някакъв свой завършек. Аз говоря вече като оценка на Европейския съюз, като място и роля в по-големия геополитически контекст и най-вече в областта на отбраната и сигурността. Твърде късно дойдоха тези решения, които вече се взимат. Макрон опита да лансира стратегическата автономия, но тя отново беше малко извадена извън контекст и затова не живя дълго време като концепция, а пък още по-малко и като реализация. Затова сега имаме, аз го цитирам непрекъснато тази сутрин, но така или иначе той напоследък е по-гласовит, така, по-речовит и по-активен, включително и с Китай. Но тук имаме един Макрон, който предупреждава, внимавайте, Европейския съюз е смъртен, и имаме един Орбан, който изкача и казва суверенитет, това е решението. Което означава, и затова си мисля, че наистина тези избори ще бъдат от много-много критично значение. Какво ще наделее, което ще зависи вече и от Европейския парламент. Възможно ли е нова ера на Европейския съюз? Или е твърде преекспонирано и гръмко като определение от моя страна? Дясна вълна. Какво може да се случи? Аз не бих говорил за нова ера, но това, което най-вероятно ще се случи на Европейския съюз и това, което наистина трябваше от доста време насам да се случи, Европейския съюз да преосмисли собственото си съществуване. На къде върви Европейския съюз? Защото тук основният въпрос, който се задава и който се прескача във всичките досегашни дебати е дали вървим към задълбочаване на интеграцията,
което в много отношения означава едно сериозно засилване на наднационалното начало, или това, което предлагат и не само Орбан, а и цялата тази вълна, за която говорим, крачка назад към повече национална държава. И тук наистина това, че тази тенденция придобива такава подкрепа, показва, че има нещо сбъркано в нашата досегашна политика и в начина, по който я провеждаме. И европейските общества, аз говоря за три много сериозни дефицита в европейските общества. Първият е дефицит на сигурност. При това тя не е само национална сигурност, тя не е само военната сигурност, за която говорим. Тя е и персоналната сигурност, тя е социална или каквато друга искате. Говорим за дефицит на справедливост, защото неравенствата нарастват и това го отбелязват вече всички, както вътре в отделните общества, така и между държавите. И третото е дефицит на доверие. На доверие към управляващите. Това, което наблюдаваме в момента. И това е причината за тази дясна вълна, която ни има. Да. Госпожа Поптодорова? Просто ще кажа, че сигурността е наистина определяща. Ако би имало сигурност, няма да има недоверие. И затова аз непрекъснато настоявам на тезата за сигурност. Повече сигурност. А тя наистина тръгва от военната сигурност. Европейския съюз не може безкрайно дълго да бяга от необходимостта от геополитическа роля. Освен ако не иска да остане и то все по... как да кажа, все по-залязващо една зона, в която най-важното е да се осигури някакъв по-добър икономически начин на живот и качество на живот. Не е възможно. Няма силна държава в света, която да не търси и геополитически израз. Говорим за Русия, по нейния начин. Трябва да добавим Китай, да добавим Индия. Не искам да отварям темата дори за Близки изток, за Иран. Тоест няма как да се скрием от това. И затова казвам, забавихме много дълго време, забавихме една не просто назряваща, крещяща необходимост от осигуряване на първо място на нашата военно-политическа сигурност и оттам насетне тя, според мен, ще доведе и до другите стъпки към по-висока сигурност на гражданите, включително и по-голямо доверие. Съжалявам, че това трябва да кажа. Надявахме се всички, аз съм един от тези наивници на 90-те години, когато на реализма. Да, стъпвам на реализма. От тези наивници съм, които в 90-те години вярваха, че е възможно едно такова щастливо общо пространство. Не е възможно. И затова трябва да бъдат взимани едни много реалистични и в много случаи остри решения. Моля ви, понеже сме на финал на нашия разговор, искам да отделим около 3 минути някъде ни остават най-вероятно, да кажем няколко думи за евровота, ама тук през призмата на България, защото имаме кандидати за евродепутати, ясни са вече листите. Доколко обаче българина, след всичко, което се изговори, пропаганда и дезинформация и факти, но и твърдения, с които сме заливани през социалните медии, на практика българина си дава сметка за важността на този вот. Много ми се иска на мен наистина това да го видим от гледна точка на избирателната активност. Има опасения обаче и у мен и у политически наблюдатели, че вътрешните ни избори за българския парламент ще притопят европейския вот. Какво мислите? Аз ще кажа само едно изречение по повод това, което стана дума. Да. Сигурността е важна, но сигурността не е само военна сигурност. Ние изцяло пренебрегваме политическата сигурност. Европа се чувстваше най-сигурна не когато се въоръжаваше, а когато се разоръжаваше през 70-те и 80-те години, когато имаше договори за това. По отношение на евровота, България е в пълна хармония с това, което се случва в Европа. Ние си имаме своите крайно десни политически формации, популистски политически формации. Единствената разлика, според мен, но тя е съществена, е съвпадението на двата вота, което изцяло пренасочва политическото внимание към вътрешния. И, за съжаление, аз не очаквам да има това активизиране по европейска линия, което се наблюдава в други страни в Европа. Аз ще изразя едно съгласие за тази епоха, тая ера на договорени отношения. И винаги съм настоявала, че точно до това трябва да стигнем и сега. Което означава, аз понечих да мина натам, но се спрях, сега ще продължа изречението, което означава нов вид студена война,
с ясните договорености, вече за съжаление с добавени много повече заплахи, много повече рискове. Достатъчно е да спомена кибератаки, хибридни атаки, дезинформация, което е една изцяло нова непозната сфера, където Европа е много уязвима и сега ще тегли последици и в това, в тези гласувания. По този начин, говоря за европейските избори. Така че и по този показател имаме едни абсолютно непознати условия, при които до сега, при които ще се проведат европейските, а и националните избори. Що се отнася до националните избори? Пак банално ще повторя, много закъснял разговор за Европа. Ето, ние дори не сме обяснили достатъчно ясно на зрителите, що е то 9 май и що е то 8 май. Защо има 8 май, който празнува цяла Западна Европа, Западния свят като ден на победата, а 9 май ден на Европа, Русия и прилежащите й държави празнуват 9 май като ден на победата и няма ден на Европа. Тръгваме даже от тази стилистика, която идва да покаже едни много, много сериозни разломи в интерпретацията. Извинявайте, усмихвам се, защото и в медиите, сега не знам дали днес е така. Колко българи знаят какво е 9 май и кой е 8 май? Специално вчера говорихме с колеги продуценти за това, планирането на предаването. Им казах, хайде тази година да не правим този сблъсък 9 май, ден на победата, или да на Европа, защото традиционно и в медиите се правят едни такива дискусии, от които не знам дали има някакъв смисъл и не знам дали трябва да се противопоставят тези неща. Не, просто не бива да се смесват. Това е да бъде ясно кое какво е. За това става дума. Това е израз как политиката преосмисля историята и разделя. И това е резултат от конфронтацията склонна на континента. Склонна съм да възприема наистина този прочит, абсолютно. Добре, да върнем празничния дух и вашите финални думи по повод Деня на Европа. Ами да се радваме, че го празнуваме. Защото би могло да бъде такова развитие на обстоятелствата, в които това да не беше за нас ден на Европа. Така че българите трябва да се радват и да усещат като национален празник това, че ние празнуваме днес ден на Европа. Като европейци. Имаме нещо постигнато, върху което трябва да градим, а не което трябва да разрушим. Прекрасен завършек. Благодаря ви много за това, че приехте поканата ни. Точно на днешната дата бяхте наши гости. Благодаря от сърце. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред с останалите ни гости.